Изложбата «Имам си една мечта» пристига в Стара Загора в началото на август и вече гостувала на различни организации и институции. За първи път снимките на децата от Сирия, намерили убежище в България, влизат в училище. Разгледах и ми харесаха много снимките, даже искам и аз да ги видя някой ден. Как да ги видиш на живо? Да. Но с снимките може да им гледаш в очите, да им видиш усмивките и да си представяш на тяхно място, повече отколкото просто да четеш някаква статия в вестника. Как ти изглежда? Ами щастливи. А ти какво мислиш? На мен ми стана някак тъжно за тези деца. Изглеждат весели, но ми, някой изглеждат весели, но ми стана тъжно. Автори на изложбата са фотографа Илка Антонова и журналиста Нидал Хлайф, а реализацията със съдействието на УНИЦЕФ. Това е добър жест от ЮНЕСКО, да запознаят обществото с това как живеят хората в бежанските лагери. Аз самия бях учител по английски на деца, докато бях в Харманли. След 4 месеца в лагер Мохамед Халил получава позволение да остане в България. Сега е доброволец, помага на други бежанци и се издържа с почасова работа. След инвазията на ислямска държава в кюрдските територии, всички мои роднини успяха да избягат в Истанбул. Но аз планирам да остана тук с надеждата да изградя свой собствен живот. Затова мисля, че това е много важно. Хората да видят бежанците не като не като проблем, не като някой, който иска да разрушат демографията на България, а по-скоро искат да се намерят спокоен, нормален живот. Голяма част от учениците на второ основно училище вече са разгледали изложбата заедно със своите учители. Мисля, че е много важно учителите да дават на децата възможността да видят, че света е много по-широко от Стара Загора, от второ основно или където и да е. Изложбата е в Стара Загора по инициатива на доброволческата група в подкрепа на бежанците, която обединява хора от различни организации и с различни професии.